Сигурни Уивър и Дженифър Лав Хюит във филма «Фатални жени». Участват още Рей Лиота, Джейсън Ли, Джефри Джонс, Нора Дън, Хули Оскар Мечосо, Рики Джей, Сара Силвърман, Зак Галифианакис, Майкъл Хичкок и Джин Хекман. Музика Джон Дебни. Анджела Нардино, вземаш ли един Кумано за свой законен съпруг, за да го обичаш и почиташ, докато смъртта ви раздели? Да. Щастлива ли си? Напълно, Дин. Прекрасно е. Това е, за което съм мечтал. Нима? Както се пее в песента, най-доброто предстои. Меденият ни месец. Изцапал си с торта. Достатъчно стояхме тук, не мислиш ли? Да си вървим. Традицията повелява кумът да танцува с булката. Разкарай се, Лио. Дин, не бъди груб с приятелите си. За мен е удоволствие. Оператор Дин Семлър. It's perfect for a flying honeymoon. They say, come fly with me, let's fly away. Поздравление, човече, тя е страхотна. Приятелят ти ми харесва. Скъпа, това е сервитьорът. Браво. Осигурил си страхотни сервитьори. А сега още един танц с очарователната... Още ли си нервна? Не. Дин, благодаря, че зачиташ религиозните ми убеждения. Вече съм готова. Благодаря ти, Боже. Готова съм да направя неща, които никоя жена не е правила с теб. Какво ще кажеш да... Сценаристи Робърт Дън, Пол Ги и Стивън Мейзър. Режисьор Дейвид Мъркин. Това е. Толкова е изискано. Quiet nights of quiet thought, quiet chords from your guitar floating on the silence that surrounds us. Quiet thoughts and quiet dreams, quiet walks by quiet streams, and the window that looks out on the mountains and the sea. Ooh, how lovely. The
This is where I want to be. Here with you so close to me. Until the final flicker of life's ember. Мили, Боже, Виждаш ли колко те обичам? изглежда ме обичаш. Много. Have found with you the meaning of existence. Дин, твоя съм. Побързай. Добре. Тази материя е ужасна. Floating on the silence that surrounds us. Quiet thoughts and quiet dreams. Quiet walks by quiet streams. And the window that looks out on the mountains and the sea. This is where I wanna be. Here with you so close to me. Until the final flicker of life's ember. Анджела. Анджела! Не ми причинявай това. Tragic joke have found with you the meaning of existence. Oh, my love. The meaning of existence. Oh, my love. I love the quiet night. Здравей, скъпа. Боже мой, какво стана? Абсолютно нищо. Господи, шегуваш ли се? Брачната ни нощ. Аз съм лоша съпруга. Нищо подобно. Не. Имам измръзвания на едно скрито място. Има да ми се реваншираш цял живот. Смятам да започна още сега. Така ли? Добре. Господи, ще повърна. Само минутка, скъпи, сега се връщам. Не е нужно да бързаш. Не дей. И без това трябва да се отбия в офиса преди да заминем за Барбадос. Ще имаш време да се съвземеш. Нека те целуна за довиждане. Не, няма нужда. Няма нужда. Закъснявам. Ще се видим след час. Може би и 2. Какво става? Охраната е на ниво. Съжалявам, шефе, с нощи си легнах късно. Вие също, предполагам. Мерцедесът готов ли е? Има още малко работа. Уенди подготвя документите за подпис. Наистина, страхотен сватбен подарък. Анджела ще бъде на 8-то небе. Няма да е като с нощи, но... Струваше ли си чакането, а? Кажи да е. Момент, моля. Говорите за жена ми. Първата брачна нощ е много лично нещо. А не забавление за измет като вас. Анджела трябва да е огън жена. Горкият едва върви. Момчето, обратно на работа. Почивката свърши. Хайде. Поздравление, господин Си.
Чух, че сватбата била божествена. Документите са почти готови. Благодаря, Уенди. Мили Боже. Мили Боже. Подпишете тук и ето тук. Как е? Моля? Да си женен. Отскоро съм тук, но чух доста истории за вас и жените. Уенди, това вече е минало. Наистина. Благодаря. Под дяволите. Чакай. Ще ти помогна. Господин Кумано. Съжалявам, ужасно съжалявам. Моля да ме извиниш. Днес не съм на себе си. Не мога. Уенди, аз съм женен. Не мога. Извинете. Съжалявам. Майната му. Да. Мили Боже. Благодаря. Следи от измръзване? Няма нищо. Оставете ме, работя. Аз съм, скъпи. По дяволите, стани. Слез по задните стълби. Не мога, косата ми се прищипа. Какво? Дин. Скъпа. Здравей. Чувствам се много по-добре. Нямам търпение да продължим започнато. Страхотно. Знаеш ли какво? Само да свърша. Ще дойда след секс. Секунда. Добре. Обичам те. Аз също. Красива си. Хайде, ставай. Изправи се. Хайде, трябва да изчезваш. Опитвам се. Не мога да повярвам, че Мерцедесът... Дин? Скъпа, не е това, което изглежда. Гълна се. Косата й се заплете в ципа ми. Нищо нямаше да стане. 17 часа, откакто сме женени. 17 часа. Това са най-щастливите 17 часа в живота ми. Току-що загуби най-хубавото, което си имал. Анджела, чакай! Изглежда мила. Въпреки моя съвет, клиентката ми се съгласи на еднократно плащане в брой. $300,000. За един ден. Един ужасно травмиращ ден, в който клиентката ми е преживяла непоправим психически удар върху самочувствието си. Тя ще задържи Мерцедеса. Моля? Глупости. Бихме могли да се обърнем към съда, ако смятате, че ви устройва. Но бизнесът на клиента ви ще бъде щателно проучен. Какъв беше той, господин Кумано? Заемане на имущество? Дайте й каквото иска. Не мога да повярвам, че облече сивата рокля. Изрично казах синята. Но свърши работа. Имаше късмет. Имам дарба.
Извинете, мога ли да ви помоля за нещо? Опитвам се да намеря шосе 40. Шосе 40 ли? Вие сте на него. Това е. Моля? Къде е? Ето там, онзи знак. Виждате ли го? Извинете за безпокойството, не знаех къде съм. Случва се. Благодаря ви. Няма защо. Много се извинявам. Няма нищо. Извинявай, но няма да съсипваш здравето си новата ми кола. Нашата кола. Мамо! Правя го, защото те обичам, скъпа. Как беше сватбата? Прекрасна. Като всичките ми сватби. Имаш ли представа какво прави това месо с артериите ти? Не си ли чула? Цигарите разграждат холестерола. Прибери картите. Това място е изискано. Успокояват ме. Как се справихме? Не е много зле. Как по-точно? 80 бона плюс колата. Само толкова ли? Затова ли живях 4 месеца в скапан хотел без телевизор? До гуша ми дойде от дребни удари. А и трябваше да целувам онзи мазен пор. Дин, не се изхвърляме. Нищо. Следващият път повече. Какво ще кажеш за Сиатъл или Сан-Франциско? Мамо, забрави ли? Няма следващ път. Край. Ще действам сама. Пак се започва. Това е, мамо, приеми го. Примири се. Достатъчно голяма съм да бъда сама. Нямаш представа какво е да си сама. Ще ти кажа какво ще се случи. Ще се отделиш, ще се почувстваш самотна, ще се появи някой кретен, ти ще решиш, че е голямата любов, понеже никога не си била така сигурна, изведнъж пум, ще забременееш, ще те зареже и ще повториш моя живот. Не съм глупачка. Знаеш какво имам предвид? Да, добре. Аз бях глупачка. Заряза ме бременна и съвсем сама. Ако Барбара не беше ме взела под крилото си... А ти мен. Мога да се справя. Добре. Чудесно. Щом си го решила, ще отидем в Ню Йорк и ще си поделим парите. Ще уредя сметката. Мили Боже! Госпожо, какъв е проблемът? Так му щях да го опитам и видях стъклото. Погледнете. Съжалявам, госпожо. Никога не се е случвало. Обядът ще е за сметка на заведението. Арманд, бутилка вино? По-бързо. Може ли Мерло от 69-та? Обувките ти са крайно неподходящи. Благодаря. Филип, не разбирам какъв е проблемът. Депозираме парите си, а вие ни ги връщате, когато пожелаем. Боя се, че не е толкова просто, госпожо Конърс. Здравейте. Аз съм Глория Вогъл от данъчното. Здравейте. Изненадана съм, че знаете за нас, защото рядко имаме вести от вас. Може малко да съм закъсняла тази година. Даже през последните 7. Мамо, удивена съм. Нямах представа, че не плащаш редовно данъците си към... Млъквайте, госпожице. Не сме видели пукната парая от вас. Мисля, че знам какво е станало. Съжалявам, но смятах, че съпругът ми се грижи за това. Кой от всички? Вижте, това, че някой от връзките ми не е... Госпожо, не ни интересува как печелите парите си. Как да ви го обясня по-простичко? Искаме си парите. Колко? С лихвите и глобите, сумата възлиза на $247 811. Какво? Не, госпожо. Това е сумата, която дължите след като опразнихме сметките ви. Решението от последния ви развод пристигна току-що. Благодаря. Но това е всичко. Няма нищо. Разполагате с 90 дни да платите. Или
ще повдигнем обвинение за укриване на данъци и измама. Късмет. Ето последните ни пари. 1150, 1170, 1190, по $1300 на всяка. Поживей си добре, принцесо. Ще спестявам. Разбира се. Сама ще си правиш прическа, маникюр. Да знаеш какви обувки видях. Добре, добре. Още един удар, но само ако е на ниво. Какво искаш да кажеш? Край на дребните удари. То си трябва да е голям. Един голям удар, за да се разплатим с данъчните и да се отделя. Какво имаш предвид? Палм Бич. Палм Бич? Забрави. Баровците там са подозрителни. Мъчно ще ги изиграем. Палм Бич или нищо. The streets, the wicked tropical charms, the embassies, lying hideous shards where tourists snore and decay. And when they dance in a reptile blaze, you wear a mask, an equatorial haze into the past, a colonial maze where there's no more. Твърде скъпе. Да потърсим друг. Тук съм си като у дома. Как най-лесно ще се здобием с тая? Какво ще кажеш да осъдим хотела? Да, бе. Тия винаги добре си опичат работата. Мислих си за нещо просто и традиционно. Ще те спъна. Не си и помисляй. Господи! Пукна си главата. Скъпа, внимавай. Може да се парализираш. Извикайте лекар. Сигурен съм, че ще се оправи. Мисля, че... Уведомете ни, ако има нещо, което можем да направим за вас. Защо не инвестирате в парцали за пот? Още веднъж се извинявам. Тъй като сме изгубили резервацията ви, можете да останете само една нощ. Вижте, после ще измислим нещо. Моля ви, оставете да си почива. Да. Никога не ме спъвай без мое разрешение. Трябваше да изглежда естествено. Не падаш добре, когато знаеш. Падам отлично. Чист трик. Лъкни! Не минава. Спри! Шефе, от частите на трите коли ще изкараме 100 хиляди. Добре. Подпиши и прехвърлянето на Мерцедеса. Ето тук. Кучка. Това е 8-та рамка за тази седмица. Не е ли време да изхвърлиш снимката? Как да престана да мисля за нея? Заради краката ли е? Има страхотни крака. Дай ми я! Или е защото тя те заряза? Не ти се беше случвало? Да. Да. За коя се мисли тя? Смята, че може да ми причини това и да й се размине. Много греши. Ще я намеря. А после? Ще се погрижа за останалото. Доктор Арнолд Дейвис. Забогатял след смъртта на богатия си Чичо на 45 и е в отлична форма. Коя е тази дъртачка? Майка му. Живее с него.
Забрави, няма да стане. Мамино синче. Ще се справим с нея. Забрави, майките са напаст. Няма две мнения. You wouldn't know what to say to yourself. Love is a poverty you can sell. Misery waits in big hotels to be evicted. You're out of luck. You're singing funeral songs to the studs. Дейвид Камингс. 760 милиона, търговия с електроника. Току-що се е развел за трети път. Недостатъци? Предбрачните му договори са бетон, а и конкуренцията е огромна. Ще се справим. Не си падам по груповия секс. По тройки ли? По-скоро петорки. Забрави. Боже, Уилям Тенси, тютюнев магнат. Паричките му не са от вчера, както и той. Изчезвай! Марш от тук! Марш! колко? 3 милиарда и нарастват всеки ден. Никакво Няма да излизам с вървящ некролог. По-добре, че е стар. Ако имаш късмет, може да се гътне скоропостижно и да те направи богата вдовица. Днес ще трябва да го целуна? На мен определено ще ми се наложи. Може би страдаш от некрофилия. По-добре да побързаме. Защо поне веднъж не изберем някой по-симпатичен? Дин беше симпатяга. Нещо си противоречиш. Това е опасно. Може да се появят чувства, а те водят до секс и до провал. Можем да се справим с докторчето и с майка му. Пейдж, ще се заемем с Тенси, точка. Не, няма. Ако толкова искаш, заеми се с Тенси. Аз се захващам с Дейвис. Казала съм ти и друг път. Няма да действаме по-отделно. Разсеяме ли се, ще се провалим. Работата не е в това. А в какво? Да не бъда главната прелъстителка. Нищо подобно. Просто е нужно голямо умение. Мога да накарам мъжете да направят всичко. Момчетата. Тях можеш да накараш. Момчетата по бензиностанциите, барманите, някой друг социален работник. Да свалиш някого е детска игра, но да накараш някой да се ожени за теб след 3 месеца. 4 месеца. Моля? Този път ти отне 4. Преди се справяше за 3. Какво намекваш? Че вече не ме бива? Че остарявам? Не съм казала това. В страхотна форма съм. Пипни задника ми. Не възнамерявам да го пипам. Всички знаем, че е страхотен. Добре, да се обзаложим. Победителката избира мишената. Чудесно. Ще извадя картите. Не се доверявам на картите ти. Виждаш ли онзи мъж на бара? Първата, която го накара да я почерпи, печели. Дадено. Здравейте. Горещо е. Няма спор. Позволете ми. Господи, бихте ли... Разбира се. Толкова сте мил. Аз съм Бети. Здравейте. Извинете, може ли да опитам ядките ви? Солени са. Добре ли сте? Нещо за пиене? Вземаме се с Тенси. Глупак.
изглежда много зле на тази светлина. Спуканите капиляри почти не личат. Нека повторим още веднъж. Знам какво да направя. Имате ли огънче? Да. Буклукът се запали. Мамка му! Готово. Добре, стой на телефона. Времето е много важно. Знам. Все едно съм хлапачка. Хлапачка. Извинете, сър. Пушенето е забранено. Ужасно съжалявам. Нацистка. Извинете. Няма защо. Доктор Дейвис, къде ще ходите тази вечер? Добро начало, Пейдж. Котьохлите. Думът на доктор Дейвис. Арнолд Дейвис, моля? Съжалявам, излезе току-що. Моля ви, оставил ми е съобщение. Да се видим тази вечер. Не мога да разчита почерка. Кой се обажда? Аз съм... скапан телефон. Госпожо Уайлър? Да, аз съм. Каза, че ще бъде в Глейдс. Това е... На края на булевард Оушън. Чудесно. Нещо прекъсва. Нещо за пиене? Леле, колко оригинално. Направо ме разби с изобретателността си. Ами аз... Интересна реакция.
Интересува ли ти изобщо коя съм? Може да съм самият антихрист или да съм тъпа като термос, но това не е нещо, което вълнува пениса ти. Моля те, кажи ми, защо измина целият път до тук, за да ми предложиш питие? Защото аз съм барманът. Едно сухо мартини. Веднага. Следващият експонат е от колекцията на Кърнер. Една изключителна творба на Фьодор Тургенев, озаглавена «В състояние на покой». Ще започнем надаването с 130 хиляди. 130. Отлично, имаме 130. Някои казали 140? 140. Благодаря. Някои казали 150? 150. 160. Аз предлага 170. 170. 175 ли казахте? Ще приема това за 175 хиляди. 180. Имаме 180. Някои казали 190. Някои казали 190. Трябва да чуя цифрата или да видя знак. Мисля, че... Да, госпожо, чух, че казахте 180 хиляди долара. Веднъж, два пъти, продадено на настоятелната дама отдясно. Благодаря. Отлично. Довиждане. 3,50, моля. Да хвърлим езитора. Не е нужно. Избирай. Тура. Ези. Лошо. Благодаря. Джак, ясно беше, че ще я почерпиш. Мисля, че се притеснява, защото е сама. Нежно създание. Момент. Аз вижда пукнатина. Това е задникът му. Момент да погледна. Не е зле. И аз така мисля. Боже мой! Какво? Какво има? Развалихте хубавия мъж. Напълно. Госпожо, можем да го поправим. Не. Няма ли пенис? Няма сделка. За какво ми е вече, като не е мъжествен? Мамо, трудно ли откри къде е? Това е край на света. Едва успях. Кучет му син. Разбирам.
Детето ми! Детето ми! Съжалявам. Махнете се, оставете го. Казах ти, че е опасно да посещаваш долнопробни барове. Ще е по-ужасно. Ах, само как щипе. Мама ще те излекува. Ретината ми се отлепи, казвам ти. Добре ли си? Да, идиот. Такъв. Какво каза? Да, Обектът е на път. Ще мине оттам след 10 минути. Всичко готово ли е? да, разбира се. Печ, какво има? Нещо не е наред. Нищо не разбираш. Движа се точно след него, така че махни шиповете. Не трябва да те види. Трябва да мислиш, че сме сами. Нали знаеш? Знам, побъркваш ме. Ти ме побъркваш. Това отговаря на въпроса дали си свободна. След като не разбираш от намеци, ще ти помогна. Разкарай се. Като се задавят, хората се ядосват. Това Фара? Не е той. Тотално плесках всичко. Ти? Какво стана? Какво правиш тук? Последвахте. По-скоро ме проследи. Господин изкуствено дишане. В състояние съм и в подходящото настроение да сритам откачения ти задник. Познато ли ти е? Може и да е моя. Ако не си сигурна, Благодаря. Тръгвай си. колата ми не се движи с дърво на капака. Какво толкова? Спукана гума. Ще я сменя. По-добре първо да разчистим пътя, преди някой друг да... Остави на мен. Донеси резервната. Веднага. Нямам нищо против връзка с властна жена, но не бързай толкова. Моля те. Пази се. Защо ме блъсна? Спасихте, глупако. Нещо стана. Отивам да проверя. Чакай, ударих се. Не си, нищо ти няма. Лъшкини ли ме наричаш? Добре, къде те боли? Глезенът ми. Виждаш ли? Какво става? Идеално. Не! Още някой се блъсна. Глезенът ми. Нищо му няма. Отивам. Да не си пила нещо? Разваляш магията, глупчо. Аз много съжалява. На шосе има стъкло. Пак ли вие? Защо като ви видя всичко се обърква? Вие пострадал. Аз откарах вас в болница. Не се налага. Няма нужда. Полицията ще дойде и ще реши проблема. Вижда ли? Глава боли от удара. Да вървим в болница. Но нали гумите ви са спукани? Нищо работа.
Какви ги вършиш? Пусни ме. Моля? Ти ми налетя. Тръгвам. Как изглеждам? Ако съм мъж, ще те забърша. Сладорана. Отивам в болницата да оправя кашата, която си забъркала. С този туалет ще ти прости. Моли се да е така. Гримът ти се е размазал. Кое око? Ще бъдеш ли добра? Винаги съм добра. Лявото. Ще ти дам моя молив. Мамка му. Искам си чантата, кретен. Не си много мила. Излез си, когато влезеш с гръм и трясък, кажи нещо мило. Моля. Откраднал си чантата ми, за да ме принудиш да видя грозната ти мутра отново. Не, ти я забрави за втори път, защото бързаше да ме зарежеш насред пътя. Дай я. Или ще усетиш топчето между краката си. Кой ти каза, че ми пука? Доста си груба с шефа. Той не си пада по такива дивоти, знаеш ли? Той ли е собственикът? Да, наследи го от баща си. Строителната компания му предлага 3 милиона за мястото. Иска да направят всичко по кълъп. Мангизлия е. Браво, Пейдж. Здравейте. Пак ли вие? Забраняват ми да пуша. Колко нелепо. Цигарите са оправданието на лекарите за некадърността им. Не се тревожете за застраховката. Адвокатите ми ще се погрижат. Не е необходимо. Не искам да съдя вас. Вие ли? Адвокатите ми ще ви съсипят. Аз дошла само да види как се чувствате. Горкичкият ми. Бебушка. Много мило, госпожо. Госпожица, наричайте ме Олга. Олга? Да. Чудесно, Олга. Да. Аз съм Олга Иванова. Идвам за... Очакваме ви. Аз съм госпожица Мадрес. Аз ръководя имението. Браво на вас. Ще кажа, че сте тук. Внимание, кучка. Хайде, имаш свободна вечер. Забавлявай се. Добро, момче. Обичам това място. Само тук не те карат да се чувстваш като сериен убиец, понеже пушиш. Хубав ресторант. Добър вечер. Аз съм вашият сервитьор Владимир. Нека ви изредя специалитетите. Зарежи английския, Влад. Дамата е твоя сънародница. Чудесно. Днес предлагаме Котлета по-киевски. Да. Бифштекс по-татарски. Да. И отбивные из телятины. Телятина. прекрасен избор. Паржола по-татарски. Обожавам жени, които ядат сурово месо.
Да му се не види. Така ли ще стоиш? Помогни ми. Моля те. Тази обувка ли щеше да пъхнеш между краката ми? Не, унази беше с по-високо топче. Моля те. Какво правиш тук? Работя. Работиш ли? Да не си от онези, дето се бият в скал? Еколог съм и изучавам влиянието на отпадъчните вещества върху природата. Явно еколозите имат вкус. Не мога ли да изглеждам добре, докато работя? Защо ме следиш? Не те следя. А какво правиш? Ела, ще ти покажа. Нали не заравяш деца? Замерваха ме с яйца. Да не шпионираш двойките по яхтите? Това е извратено. Снимам звездите. Виж, звездите също имат право на личен живот. Дай да видя. Звездите там горе. Идваш чак тук да зяпаш тъпия космос? Не, идвам тук, за да съм далеч от светлините на града, които ми пречат да виждам тъпия космос. Защо? Погледни. Господи, Ръкообразната мъглявина. има същия цвят като онзи сапфирен пръстен. Чудесно. А това е звездният куп в Херкулес. Не държа да го видя. Прекрасно е. Можеш да видиш и северната корона. Чакай да видя звездния куп. Добре. Обичам да гледам как се храниш. Толкова е чувствено. Извинете, от коя част на Русия сте? Да. Май не говорите руски. Да. Искаш ли да пробваш руската ми наденица? Да. Така ли? Как се радвам отново да чуя руска реч. Благодаря за това, което казахте и което ще премълчите. Уилям, тук е много шумно. Да отидем някъде, където е възможно оралното общуване. И така, кой ще ни изпее нещо? Една сънародница е сред нас. Но аз не много музикална. Моля ви. Изпейте Коробочка. Няма руснак, който да не знае тази песен. Извинете, пошегувах се. Имам отлично чувство за хумор.
driving from Miami Beach, BOAC. Didn't get to bed last night. On the way, the paper bag was on my knee. Man, I had a dreadful flight. I'm back in the USSR. You don't know how lucky you are, boy. Back in the USSR. In a way so long, I hardly knew the place. Gee, it's good to be back home. Leave it till tomorrow to unpack my case. Only disconnect the phone. I'm back in the USSR. You don't know how lucky you are, boy. Back in the US, back in the US, back in the USSR. Ето още една. А тези паднаха едновременно, видя ли? Да. Не знаех, че можеш да се забавляваш безплатно. Не е съвсем безплатно. Готова ли си да ми кажеш истината? Моля? Кажи ми, защо си тук, всъщност? Казах ти. Еколог съм. Уча в университета в Майами. Не ми ли вярваш? Харесвам те, но Какво за задника ми? Ще тръгвам. Пак ли? Да, имам работа. 11 посред нощта? Знам, но трябва да напиша екологичен доклад. Ще споменеш ли мен? Как се казваш? Джейн, Ще те видя ли пак? когато видиш падаща звезда. Да не са петорка? Ключовете са вътре. Здравей! Как мина? Идеално. Всичко върви като по ноти. Не е нужно да говориш с акцент. Какво е това? Кое? Кал? Правих си и маска. С лечебна кал. Ще си взема душ и ще си лягам. Пушенето е част от прелестите на детството. Проведохме тестове с 9 годишни. Отначало повръщат, а после не можеш да ги откажеш. Младостта не се връща. Трябва да и се насладиш. Скъпи, какво ти е? Главата ли те заболя? Не. Всичко е наред. Олга. Олга. Имам подарък за теб. Подарък? Подарък ли? Лично средство за запалване. Не настоявам да пропушиш, но това може да те насърчи. Няма нищо по-секси от пушек, извиващ се гордо навън от прекрасни огнено-червени женски ноздри. Този образ ще ме преследва. Скъпа, още ли ти се спи? Не. Пак си прекарахме чудесно. Мисля, че заслужавам хубава целувка за хубавия подарък. Да. Този път няма измъкване.
Не бива. Бог е навсякъде. Да, безспорно. Досадно копеле. Госпожица Мадрес, ще ти донесе чантата. Толкова ли те отвръщава? Не, ние, руснаците, така изразяваме чувствата си. Толкова съм щастлива. Спести си го. Наблюдавам те. Привличам ли ви? Колко мило. Но аз не харесва жени. От 7 години съм до него. Доста жени минаха от тук. Нищо сериозно. Временни развлечения. Но теб си те бива. Аз не разбира вие какво иска. Аз иска твой комунистически задник вън от тук. Не съм го търпела с години, за да го издои някоя друга. Очаквам заслужена отплата. Повярвайте, мои чувства към него искрени. Спести ми болшевишките си простотии. Ако не изчезнеш, ще му кажа какво видях. Ваша прямота е трогателна, но моля ви, нека аз прекара само още една нощ с него. Имам нещо за теб. Знам, че не е сапфирът, който искаш, но... Определено не е. Но е парченце от метеор. Като тези, които наблюдавахме? Да, обиколило е цялата слънчева система. Никой сапфир не може да се похвали със същото. Нищо ли не правиш като обикновените хора? Само някои неща. Кухнята е там. Спалнята му е горе. Нейната стая е в края на коридора. Имаш 7 минути. Най-големият ни проблем са онези глупости за пасивното пушене. Осъдиха тютюневите компании без никакви доказателства. Странно. Какво? Запалка, която ми подари, е изчезнала. Оставила си я някъде. Невъзможно. Аз нея много обича. Може би... Не. Да не повярваш. Какво да не повярваш? Твоя икономка много я харесала. Вчера, когато ми даде чанта, тя беше отворена. Чантата? Сър, кълна се, не бих откраднала от вас дори фиба. Вчера не бяхте ли с тази униформа, когато ме изпратихте? Виж ти. Не. Натопила ме. Лесно би могла да я пъхне в джоба ми. Съмняваш се в мен? Уилям? Как може спина толкова твърдо? Бижутата на жена ми. Вие краде от ваш великодушен работодател. Не. Това е нейно дело. Кучка. Цигарите ми. Повръща ми се. Моля ви, господин Тенси.
Служих ви вярно повече от 7 години. Погледнете ме в очите. Трябва да повярвате, че съм напълно невинна. Дали ще бъде възможно да я понапляскате? Прекрасно, скъпа. Вече си по-добре? Не чувам охкане. Утре си на интервю при Тенси за мястото на икономката. Но утре е събота. В нашия занаят няма почивни дни. Ще се явя в понеделник. Ще се явиш утре. Не можем да оставим друг да заеме мястото. Трябва да сме в готовност. След броени дни ще ми предложи брак. Как не? Не може да се го мотала толкова бързо. Нищо ли не си научила? 1 месец. Нов рекорд. Мама още я бива. Джак, ще дойда на мача, но може малко да позакъснея. Ще ме изчакате 5 минути. Може и да дойда на време. Ще затварям. Чао. Госпожице Брикенхол, извинете, че закъснях, но напоследък припадам по-често. Нали е сезонът на алергиите? Няма нищо, но моля ви, наричайте ме Алисън. Алисън, ще ти задам няколко въпроса. Ти пушиш ли? Не. Така ли? Да тръгваме. Малко ще закъснее. 20 минути не е малко. Това си е връзване на тенекия. Работих 4 години за английския посланик в Турция преди да го застрелят. Така ли? Но продължих да чистя, докато не подпалиха посолството. Каква лоялност? Кога започвам? Попълнете молбата, за да ви назнача официално. Разбира се. Ужасно съжалявам. Ще донеса хавлия. Вие влагате сърце в работата си. Нещо ме кара да правя всичко, за да ощастливя шефа си. Донесох хавлия и още един формуляр. Няма да е необходимо. Смятам, че Алисън има нужната квалификация. Още е мокро. Не беше зле, а? Какво? Най-обикновен трик да прибегнеш до масаж. Какво ще правиш днес? Не знам. Ще отида на плаж, ще поспя. До скоро. Мамка му. Мамка му. По дяволите. Наистина си нежно създание. Джак? Пропуснал си мача. Защо не отиде? Не знам. Приятелите ми смятат, че съм влюбен в теб. Здравей, дъще. Защо си тук? Мислех, че си с Тенси.
Понякога хората не са там, където казват. Стана ми скучно и се поразходих. Глупости. Видяхте с гаджето ти. Шпионирала си ме. За това ли беше така мила с мен? Не съм била мила с теб. Предаде ме заради някакъв си барман. Този барман е собственик на бар, за който му предлагат 3 милиона. Ти не си готова. Да, бе. Той вече ми каза, че ме обича. Не можеш да го накараш да се влюби, без да налапаш въдицата. Остави ме на мира. Всичко е под контрол. Видяхте, целуна го с затворени очи. Заради слънцето. Когато слънцето ме заслепи, се здобих с дъщеря. Най-лошото нещо в живота ти, нали? Професионалистка съм и ще го докажа. Ето, нищо. А беше най-хубавата ти целувка. Мога да я направя още по-хубава. Глупости. Какво има? Трябва да тръгвам. Защо? Защото не съм за теб. Нека аз да преценя това. Повярвай ми, аз не съм добър човек. Напротив, добра си. Може да не го знаеш, но аз го знам. Само се преструваш, че не ти пука. Дори не искаш да спиш с мен преди да се оженим. Не си това, за което се представяш. Нищо не разбираш. Не бях напълно откровена с теб. Виж, знам, че не си еколог, но какво от това? Важното е, че те обичам и искам да съм с теб. Трябва да тръгвам. Печелиш. Продължаваме напред. Така е най-добре. Мълчи, моля те. Барбара, спасяваш ми живота. Да откликнеш на молбата ми и при това мигновено. Учила съм се от най-добрата. Беше невероятно. Бях забравила колко е забавно. Въпреки, че изиграхме собствената ти дъщеря. Не съм я виждала от 4 годишна. 3. Не я изиграхме. Спасихме я. Искаше да работи сама. Нямаше друг начин да я спрем. Не можеш да я спираш вечно. Знам. Пейче е забележително, умно и надарено момиче, но още е неопитна. Когато е готова, ще й кажа. Сигурна ли си, че не е готова? Току-що я хванах да целува с затворени очи един неудачник. Така ли? Остави на мен. Имаш стил. Още се уча от теб. Скъпа, прибрах се. Добре ли прекара? Фантастично. Той Тенси да не е най-големият производител на храчки? Отказах цигарите. Добрите новини нямат край. Роклята ми за довечера е убийствена. С това няма как да не успея. Погледни. Отивам да се поразходя. И без това закъснявам. Джейн, не затваряй. Откажи се от нея. В нея има нещо странно. Точно за това ми харесва. И на мен.
Защо си дошъл тук? Так му идвах при теб. Отвори. Имам изненада. Момент, гола съм. Няма нищо, скъпа. Идвам. Господи. Напълно реставриран. Новият му член струва 7000. Много си мил. Но, нали знаеш, че Бог не одобрява в стаята ми да влизат мъже? Дори ако са поръчали да донесат шампанско и стриди в стаята. Спокойно, не са за твоя сметка. Не можем да се виждаме повече. Но защо? Да спрем до тук. Ще е по-безболезнено. Спокон. Завинаги. Не дей така. Какво е станало? Със съжаление ви уведомяваме, че молбата ви за получаване на гражданство е отхвърлена. Трябва да напуснете страната не по-късно от утре. Опитах всичко, но по политически причини няма да ми дадат зелена карта. Безнадежно е. Това е ужасно. Като се сетя, че исках да ти предложа брак. Брак ли? Да. Даже ти купих пръстен и прочие. Но щом заминаваш... Аз невежа и глупава чужденка, но ако ние се ожени, няма мен депортират. Наистина ли? Олга. Ще се... Какво? Оженим ли? Уилям, пред закона ти казвам, че обвързващият ми отговор е... Да. Остави ме на мира. Сгодена съм. Предбрачният договор ми осигурява 20 милиона. Най-сетне си уредихме животна, но нямам време да се радвам. Браво. Казах браво. Защо не говориш с мен? Няма какво да си кажем. Оплаши се, че те обичам, нали? Любовта не съществува. Това е трик на мозъка. Комбинация от хормони. Нищо повече. Тогава защо си тук? Кажи ми, че не ме обичаш. Не те обичам. За малко да ти повярвам. Знам, че те притесних, като прибързах да разкрия чувствата си. Затова нека просто се оженим. Трябва да тръгвам. Малко е внезапно. Любов моя, тази вечер ще отпразнуваме свързването на душите ни в екстаз, както и сливането на страдащите ни тела. Пак ли те боли стомахът? Не, купнея за теб, скъпа. Да го направим. Забравяш, че религията ми още не позволява. Нищо подобно. Аз ти предложих, ти прие. За Бог останалото е само формалност. Уилям, настоявам да изчакаме до сватбата. Олга, по-силен съм от теб. Отпусни се и ми се отдай. Уилям? Уилям? Има нещо в устата ти. Уилям? Мъртъв ли си?
Не. Не. Защо все на мен? Мръсно, отвратително, нищожество. 20 милиона. Какво? Ела веднага. Прелистна гледка. Да го пренесем от тях. Все едно е умрял там. Рум сервис. Спалнята. Много е далеч. На балкона. Дръж го. Сега се връщам. Шампанско и стриди. Само за вас ли са? Да. Тоест, чакам гости. Да го отворя. Няма нужда. Всичко е наред. Благодаря. Бакшишът е включен. Помолихте за нещо просто. Не мисля, че е просто да държиш 200 килограмов труп. Ако не беше блъснала вратата... Не съм я блъснала. Трябва само да върнем трупа в къщата и всичко ще е наред. Виждали ли сте я? Дин. По дяволите. Анджела! Ще се видим от Тенси след 5 минути. Изглежда в басейн. Ще се справя, върви. Анджела! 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 Анджела, спри! Толкова ми липсваше. Не спирам да мисля за теб. През целия си живот не съм бил толкова влюбен. Умолявам те, моля те, дай ми още един шанс. Само един. Омъжи се за мен. Отново. Какво? Изправи се. Как ме откри? Получих документите на колата. Дала си този адрес. Дойдох веднага, за да те видя. Сменила си прическата си. Много ти отива. Харесва ми. Хайде, целуни ме. Не. Моля те, Анджела, аз съм нов човек. Промених се. Тук е пълно с мацки, а аз дори не ги забелязвам. Сега нямам време за това. Анджела, изслушай ме. Няма да си тръгна без теб. Обичам те. Не ми пука кой ни слуша. Обичам я. Обичам я. Обичам я. Обичам я. Какво да направи? Искаш ли да ти изпее нещо? Полети с мен. Полети. Полети с мен. Млъквай. Какво искаш, скъпа? Готов съм на всичко. Всичко ли? Нямах представа, че си падаш по това. Изпробвах доста нови неща напоследък. Не това. Моля те. Противопоставиш ли ми се? Не, просто... Целуни крака ми и ми се извини. Извинявай. Добро момче. Ще донеса малко бита сметана. Нямам нищо против. Сега се връщам. Побързай. Внимателно. Достатъчно увредихме трупа. Камериерката е. Да ви оправи ли леглото? Не. Камериерката. Не. Нищо не ми трябва. Вървете си. Моля ви. От 3 седмици. Чистя тук и никакъв бакшиш. Вземете $5 от джоба ми. 20. Дали да не седна върху извратената ти мутра, докато размислиш? Добре. 50. Това е друго нещо. Не може да бъде. И двата ли са твои? 2 портфейла ли? Развържи ме. Ще ти струва 20 тачка.
И така, събудил се от поредния пристъп на кашлица, станал е, паднал е върху статуята и тя останала без пенис. Звучи правдоподобно. Искам да си взема душ. Къде е пенисът? Там си е, даже е в пълна изправност. Не неговия, а на статуята. В колата е. Дръж го. Не. Невероятно. Господи. За Бога. Огромен си. Господи. Господи, помогни ми. Ах ти продажна курва! Вече обработваш някой друг. Остави я, кретен. Махи се. Дин, не го убивай. Защо? Защото вече е мъртъв. Извратена кучка. Не съм извъртена кучка. Носите още един, мамо? Уенди? Здравей. Мамо? Ти си и майка? Така ме нарича. Господи! Боже мой! Изиграли сте ме. Сватбата е била постановка. А този дори сте го уморили. Не сме го уморили. Умря от кашлицата си. Позволила си на собствената си дъщеря да ме прелъсти? И двете сте за лудницата. И двете! Дин, не те виня, че си разстроен. Постъпихме ужасно. За пръв път се чувствам гузна, но може би, въпреки всичко, което се случи, все пак има надежда за нас. По-скоро за теб и него, отколкото за нас. Кажи ми, че ми прощаваш. Обичам те. Забрави. Добре. Сам си виновен. Ти ми изневери. Накарала си я да ме прелъсти. Ако не беше развратник, нямаше да го направиш. Млъквай, курво младша. Върви там. Наглостта ви няма граници. Признавам. Последните минути, които ви остават, искам да ме молите. И двете на колене. Боже, мамо... Дин, имаш недостатъци, но ти не си убиец. Не си играй с мен. Твърде рисковано е. Видя ли? Празен е. Добре, не ставам за убиец, но съм опасен. Открих документите ви и ще уведомя полицията, когато започнат разследването. Ще ви затворят в някой лесбийски затвор с лошо осветление. Не е нужно да ви убивам. Дин, чакай. Ами, ако ти върнем парите... Както виждаш, спрях. Най-напред трябва да инсценираме, че той кретен е умрял от естествена смърт, за да не ни разпитват. Можеш ли? Все пак съм от Джерси. Дин направи истински чудеса с трупа. Ще ме посветиш ли в плана? Какъв план? Обеща му 300 000. Като го заведем в банката, ще разбере, че нямаме толкова. Парите ще са там. Моля? Не искам да ми правиш сцени, но госпожа Волгъл от данъчното те предпази от най-колосалната грешка в живота си. Онова с данъчните беше номер. Моля? Извъртях ти номер, за да останеш с мен. Ах ти, кучко на кучките! Престани! Моля те! Престани! Престани! Госпожо Конърс, има проблем със сметката ви. Вчера е била закрита. Невъзможно. Какво става по дяволите? Нищо. Кълна се. Вижте подписа.
Чакайте. Дадох номера на сметките на бившата ми партньорка и тази кучка ме е оставила без пукната пара. Разправяй го на сакилиничките си. Слушай, за първи път казва истината. И аз трябва да й повярвам. Дай ми ключовете на колата. Какво? Ключовете на Мерцедеса. Край. С Богом. Не мога да повярвам. Не мога. Провалих живота и на двете ни. Пейдж, съжалявам. Аз съм ужасен човек. И ужасна майка. Провалих се във всичко. Най-сетне прогледна. Ей, внимавай! Искаш ли пари? Като се оженя и се разведа, ще получа 1,5 милиона. Пак ще му извърти номер. Естествено. Извинявай, но колко ще трае този път? Виж, знам, че се държах ужасно, но приказките ти за любов и женитба ме изнервиха. Сигурно ме мислиш за егоистична кучка, но... Не. За мен ти си най-милото момиче, което съм срещал. Какъв глупак. Приятели? Подчинени? Доставчици на бира? Имаме новини? С Джен ще се женим. Джак, това, че вече ще имаш повече ангажименти, означава ли, че ще продадеш бара? Не, ще се справим. Благодаря ти. Какво има, скъпи? Нищо, предлагат ми 3 милиона за бара и земята. 3 милиона? Не е зле. Но барът е бил на баща ми. Той е мой дом. Освен това, вече са купили друг парцел. Няма пари, оттеглям се. Не, чакай. Има какво да му измъкнеш. Ще изгуби бара. Не е честно. Край. Дъщеря ти ми се прави на светица за моя сметка. Остави я на мира. Ще измисля как да ти върна парите. Писна ми да чакам. Ще действаме. Може ли един танц? Джак. Трябва да тръгваш. Да. Не може да бъде. Джейн! Тя е. Как си, скъпа? Бесена. На път за хотела решихме да се отбием за едно питие. Това да не е Джак. Джейн само за вас говори. Ма е влюбена. Аз съм Бети, нейна втора братовчетка, а това е брат ми. Вини и Стагляно. Моментът не е подходящ. Помолих Джейн да се ожени за мен. Браво! Поздравление! Но тя се колебае. Тя си е такава. Но ще размисли, особено след като има подкрепата на близките си. Джейн, защо не се целунете? Престани. Целунете се. Точно така. Браво! Твоите роднини ще харесат яхтата на Боб. На кой му пука какво харесват? Хубава яхта. Извинявай. Много съм непохватна. Няма нищо. Здравей, капитане. Здравей. Имам лосьон. Кой ще ме намаже? Не гледай мен. Не обичам да се цапотя. Джак, ако обичаш. Ужасно си мил. Вижте риба.
Оцелих я. Ще бъде забавно. Защо искаш да бъде с голи рамене? Така ми харесва и ми отива. Добре. Какво ли разбирам аз? Женила съм се само 13 пъти. Внимание, излизам. Бъди мила. Винаги съм мила. Какво не е наред? Нищо. Сега пък си саркастична. Не съм саркастична. Идеална е. Наистина ли? И не би променила нищо? Нищичко. Боже мой. Може би само да махнем това. Всъщност, не. Не, идеята ми харесва. Майка ви какво мисли? Тя не ми е майка. Не съм и майка. Много се вживяваш. За малко да ти повярвам. Дами и господа, приятели и близки, събрали сме се днес да свържем свещен съюз двама души, които са се открили в този понякога студен свят и са отдали сърцата си. Джак Уитрол, вземаш ли тази жена за своя законна съпруга, за да я обичаш, почиташ и тачиш, докато смъртта ви я раздели? Да. Джейн Хелстрем, вземаш ли този мъж за свой законен съпруг, за да го обичаш, почиташ и тачиш, докато смъртта ви я раздели? Да. Моля? Да. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Дами и господа, господин и госпожа Уитрол. Нито дума. Да те види, че пиеш много. Няма да е трудно. Ето я прелесната ми снаха. Да не ме избягваш. Не, трябва да тръгвам. Не се тревожете. Адски е свенлива. Господин Стаглиано, какво работите? Преподавам в колеж. Какво преподавате? Разни работи. Да не си ченге. Честито. Благодаря. Дай ми 30 минути. Няма да стане. Той ме обича. Никой мъж не отказва. Като първата ни среща, но няма кал. Прекрасно е. Щастлива ли си? Как знам какво да кажа? Обичам те. Джак. Много те обичам. Ти си различен. Нали няма да позволиш нещо да развали магията? Понякога хотелските се понедразнят кожата ми. Не се шегувам. Трябва да ми обещаеш. Нищо няма да ни раздели или да ми попречи да те обичам.
Може ли чаша вода? Прекалих с шампанското. Добре. Джейн? Джак, какво правиш тук сам? Жена ми беше много уморена и заспа. Това е добре за мен. Ела с мен, имам сватбен подарък. Няма нужда, наистина. Не можеш да откажеш сватбен подарък. Носи нещастие. За първи път го чувам. Така е. Всичко свързано с венчавката е лош късмет. Не мога да остана дълго. Влез и се отпусни. Заповядай, седни. Хотелът е прекрасен. Радвам се, че с брат ми отседнахме тук. Ами, да. Спомена за някакъв подарък. Ти си бил алчен, но подаръкът ти е тук. Коняк? Боже. 80 годишен? На Джейн ще й хареса. Много ти благодаря. Нека го опитаме. Моля те. Джак, Дойдох да ти правя компания. Как можа? Много е приятен, нали? Отлично питие. Не, благодаря. Трябва да се връщам при Джейн. Джак, тя спи. Стига. Не заслужаваш ли да се позабавляваш в брачната си нощ? Хайде, опитай. губи си времето. Ще отрежа като нищо. Не се тревожа. Затова ли взимаш здравето на дистанционното? Сладорана. Изцапал си се със сметана. Ето тук. Трябва да тръгвам. Защо? Не мога да го направя. Какво има? Може би не те привличам? Така ли? Не. Част от мен е силно заинтригувана, но другата крещи току-що се ожени за братовчетка й. Джейн няма да разбере. Обещавам. Но аз ще знам. Не мога да постъпя така с нея. Ти наистина я обичаш, нали? Да. Трябва да си вървя. Съжалявам. Ужасно съжалявам. Чувствам се отвратително. Не си тръгвай така. Нека пинем по нещо, за да се сдобрим. Ще се държа прилично. Моля те. Край. Отивам там. Рано е. Не ме интересува. Няма да постъпя така с него. Боли, когато се играят с чувствата ти, нали? Не колкото това.
Господи! Джейн! Какво? Съжалявам. Признавам, че клиентът ми е виновен в известна степен, но при този изключително кратък брак... Достатъчно. Дайте и каквото иска. Нали се разбрахме да не го казвате? Дайте и каквото иска. Джейн? Джейн? Не знам какво стана. Беше странно. Има само един вид мъже. Защо се бавят толкова? Успокой се. Ще си получиш парите. Но животът на дъщеря ми е съсипен. Аз си живеех спокойно преди да се появите и да ми разбиете сърцето с вашите игрички. Така че млъквай. Признай си, с теб сме еднакви от трепко. Не сме еднакви, не те измамих, когато казах да. Не, измами ме, като налетя на Пейдж. Виж, случва се човек да сгреши, но това не значи, че не те обичах. Не бих го направил пак. Защото те хванах. Не, защото разбрах какво загубих. Не съм единственият, който се е подлъгал. Дори Джак мисли с оная си работа. Не си познал. Какво каза? Нищо. Чакай, какво каза? Опои го. Стриктотоксин. Държи те полубуден. Лесно мога да те манипулирам. Не може да бъде. Отрязал те, а ти излъга собствената си дъщеря? Това е твърде долно, дори за теб. Стига. Нали си искаш парите? Какво да й кажа? Че мъжът, който ти ни накара да изиграем, е свестен? Това вече е прекалено. Смятах, че ще бъде забавно, но ти направи всичко възможно да го развалиш. Не искам парите на този човек. И аз не ги искам. Няма да ги приема. Нито аз. Нито пък аз. Добре, аз ще ги взема. Какво? Нали не ги искаш? Трябва да кажеш истината на Пейдж. Защо? И без това накрая ще я нарани. Тя е по-добре с мен, ясно? Аз ще я пазя. От какво? От любовта ли? От болката. Любовта е болка. Животът е болка. Не можеш да предпазиш никой от това. То ще се случи. Но животът може да е и хубав. Трябва само да си готов да рискуваш. Да вярваш. Кой ненормален гуру ти внуши това? Никой не ми го е внушил. Това е истината. А и Дипак Чопра не е ненормален. Бил съм свидетел на какво ли не. Но това, че й отне правото да бъде щастлива, е наистина гадно. От всичко, което си извършила, това е най-долното. Да оставим на страна как постъпи с мен. Ето ти парите. Не ги искам. Оправи се с лудата си майка. Какво става тук? Всичко се уреди. Как? Не ми се говори. Хайде да се махаме от тук. Къде отиваме? В Сиатъл или в Сан-Франциско? Не си длъжна да останеш с мен. Вземи всичките пари и започни нов самостоятелен живот. Не. Само на теб вярвам, макар и наполовина. Какво правиш? Обратен завой. Защо? Обещай да не ме нападаш. Защо? Движим се с бясна скорост и може да пострадаме. Какво има? Джак ми отказа. Може да се каже, че го опоих. Ти си отвратителна интригантка. Права си, така е. Толкова се боях да не те изгубя или да не страдаш като мен. Но не мога да те предпазя, а само ти вредя по странен начин. По-добре да бъдеш наранена по нормален, здравословен начин, за което ще виниш себе си, а не мен. Прегръщаш ме. Налага се да спра. Не плачи, защото ще изглеждаш ужасно, като се върнеш при него.
Облечи си синята рокля. Мамо, Добре. Облечи каквото поискаш. Само не това. Защо си тук? Отлично знаеш защо. Да не мислиш, че те искам след всичко, което ми причини? Щом не ме искаш. Анджела, почакай. Добре. Още те желая. Сериозно? Но не смей да ми изневеряваш повече. Никога. Добре. Не се шегувам. Ако някой ден някоя пишна красавица ти хвърли многозначителен поглед, не забравяй, че може да работи за мен. Добре, съгласен съм, но край на измамите. Ясен ли съм? Ако ще бъдеш моя жена, ще живееш почтенно. Като съпруга на крадец. Но първо трябва да ми окажеш съдействие. Не, първо ти ще ми окажеш съдействие. Дадено. Нали няма пак да заспиш? Тази нощ се чувствам прекрасно. Не ми се влиза там. Собствеността на банката. Казаха, че си забравил нещо. Взел съм всичко. Джак, добре дошъл у дома. Джейн? Какво? името ми е Пейдж. Не съм предполагал, че е възможно отново да се влюбя така силно. Стенли, и аз изпитвам същото. Красива си. Гледахте филма «Фатални жени». Ролите озвучиха артистите Милена Живкова, Силвия Русинова, Васил Бинев, Георги Георгиев Гого, Борис Чернев. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Тони Тодоров.